Не. То му става патката на този тат, как го облиза. Насъбирало се и накрая избухна в... Мляцка на половин час. Като тинейджери са. Ама затова съм те довел да те изям. Като тинейджери първата любов. Ако нямаш камери, не знам. Леле, камерите не са проблема. Вика, аз ако го насречавам да ходи да излиза с други Ами, жени, айде отидете в сцената, там няма камери. той си преценя. Не, предах се, ти не си малко. Танцувай. Хаbibi. Лелката вече е готова да седне. Ay, Juan. Вау, вау.